Здравейте на всички ви боксери. Това изгледа от нашия офис. Вижте... Онова е да го строят. А ние в момента сме в CCS и сме пълни пропадняци. Да, днес, Влади, какво трябва да празнуваме? 4 години бъгът са, дами господа. Влади се взел по този случай 18-ки пилешки хапки. Чист тостове, пържини, картофи. Як са? Да, аз взех сам събое. Още не съм го изял. Ето вижте. Да. Това е любимото нещо, което си взимам, бато, от Макдоналдс. Едва ли се чуваш заради шума? Влади каза, че това е единственото нещо, което уважава от Макдоналдс. Да. Да, да. Мисля, че някакво да ви кажем. Благодаря ви на всички за тези 4 години подкрепа. Абсолютен болнак съм. Искам да ви благодаря за това, че сте с нас, гледате ни клиповете. Всеки път, като качваме, все още ни слушате простите, които говориме. И... Събудих се в ново богати. Да, събудих се в нас. И да, това е клипа. Просто искаме набързо да ви благодарим. Няма да нищо специално, просто... Докато хапваме, решихме да го снимаме. Така че да, 4 години БГЦ, #БГЦ, аре чао!